Различна, колоритна и много емоционална е подредената в галерия Георги Машев изложба. Тя е дело на децата от школата по изобразително изкуство към Младежки дом Пазарджик с ръководители Нели Ризова и Александра Кисовска. Изложбата носи името «За животните с любов» и е подготвяна в продължение на една година. Повече от година сме замислили темата за тази изложба на животните с любов, защото много деца обичат, почти всички деца, с които работя, обичат да рисуват животни. Тоест обичат животните и обичат да ги рисуват. Много деца отглеждат вкъщи животни, домашни животни, кучета, котки, хамстери, папагали и т.н. Та обичат и да ги рисуват. Просто с голямо желание, с голяма любов ги рисуват и аз казах в един момент пък, защо да ни направим една изложба на животните с любов. И те пригърнаха тази идея, моята идея, и така цяла година работихме междувременно, между другите неща, рисувахме и животни, защото участвахме и в много конкурси. Любопитното в тази изложба е, че освен рисунките на децата от школата, има подредени творби и на възрастни. Аз имам и курс за възрастни. И те напоследък това попълнение расте. Защото първо при мен в школата виждат каква приятна ситуация се създава. Запознанството и контакта с себеподобните, нали? Освен това и като им помагам, нали, виждат какви интересни неща се получават. Казват, това аз ли съм го нарисувал, просто те се радват. Това е едно бягство от реалния, от, да кажем, сивото ежедневие, което е малко банално, но може би е истина, че е така. Просто отърсват се от ежедневните проблеми. Около 45 са творбите на по-големите деца, а около 25 на малките творци. Сред тях, едва на 5 години, е най-малкият художник, разказа ръководителят Нели Ризова. Децата в школата стремят се да гледат и да се учат от книгите, не от интернет. За животните като цяло са гледали повече от книгите. Изложбата «За животните с любов» на школата по изобразително изкуство към Младежки дом Пазарджик е първата инициатива, с която започва новата творческа година в културната институция.